Здравейте! Приключи една голяма профилактика в град близко до София. За втора поредна година ходя в това предприятие, където извършваме профилактични прегледи с голям екип медицински специалисти. Аз конкретно съм очен специалист, завършил съм Медицинския университет град Варна, имам курс по оптометрия в Виенския оптометричен университет и смятам, че може да ми се доверите, както по отношение на това за направата на очилата, така и по отношение на това точно какъв продукт да изберете, за да тези очила да са направени специално за вас, а не просто да са ви като подарени. Искам да ви кажа, че не само рамката и очилата правят добрите очила, а продуктът, това, което ще се сложи в рамката, е много по-важно според мен самия. Затова вие след това да се чувствате комфортно с тези очила. И особено това важи в голяма сила за хора, които работят стационарно на компютър, такива каквито бяха 80% от хората, които прегледахме сега в това предприятие, и за това искам да се спра на няколко конкретни случая. Първите, най-голямата група от хора бяха тези от администрацията. Тези хора работят, както ето тук сега ще ви покажа, работят на монитори. Някои от тях по 7-8 часа са на монитора. Да, но какво се получава? Тези хора имат по 2-3 чифта очила и с нито един от тези чифтове очила те нямат удовлетворението, каквото по принцип очакват да имат. Аз съответно им казах и предната година много пъти, много енергия изхабих тогава, изписал съм над 300-400 рецепти. Това, което видях сега, една година по-късно, беше, че почти никой не ме е послушал. Имам с много малки изключения. Изключение на хора, които сме направили тогава на момента очила, вече са доволни, но голямата група от хора си карат, ето така, оставили са по течението, карат си с по 2-3 чифта очила и продължават да се оплакват от лошо виждане в различните дистанции, умора в края на деня, което е съвсем нормално, и така нататък, и така нататък. Това са хора навлезли в презбиотична възраст. Какво означава презбиотична възраст? Това са хора обикновено след 45 годишна възраст, които поради отслабената акомодация им се налага да сложат очила за близко. Какво е акомодацията? Акомодацията е способността на окото да се нагажда на различни дистанции, най-вече за близката дистанция, да може да вижда добре. Колкото е по-млад човекът, толкова по-силна е неговата акомодация и с годините тя намалява и идва един период, когато се изчерпва. Та какво правят тези хора, които работят на монитори? Много малка част от тях използват прогресиви. Прогресиви обаче, по мое лично наблюдение и по моя лична препоръка, стандартен прогресив няма как да ви свърши перфектна работа в тази зона, която вие най-много използвате, хората, които работят на монитори. Средната зона е най-използваната в тези очила. Както знаем, прогресивите имат далечна, средна и близка зона. Да, но тук трябва да се има предвид едно нещо. Винаги една от тези три зони страда. Тя е малко подценена и обикновено това е средната зона. Затова решението със стандартен прогресив, според мен, по мое наблюдение, изобщо не е най-доброто решение. Кое е най-доброто решение? Ще го споделим тук на място с хората, които ни се доверят. Да продължиме нататък. Ясно е, че това не е добро решение. Следващата група хора бяха миопи. Миопите, късогледи хора, нали,
Това е миопия, късогледството. Също навлизат в тази възраст, примерно 45-50 годишна възраст. Аз, например, съм около тази възраст, няма да споменавам точна цифра, но какво ми прави впечатление? Някои от тях се радват, че им се налага да свалят очилата и да гледат. Вика, аз на работа не си използвам очилата, работя си на монитор, обаче в края на деня ми е много напрегнато, чувствам умора, чувствам напрежение. Ами да, няма вариант да не чувствате напрежение при положение, че ви точно в близката зона, там където ви е най-голямото натоварване, вие не използвате никаква корекция. Няма вариант, примерно, основният ви диоптър да е минус 2,5, минус 3 и ви, понеже като свалите очилата виждате на тази дистанция и да смятате, че това е голямо геройство или е много правилно. Ами не е правилно. Аз също съм с минусов диоптър основен за далече, имам и астигматизъм, но аз съм вече, както казах, в тази възраст на пресбиопите. Свалям ли си очилата за близка дистанция? Не го правя, защото аз искам да виждам по всяко време и наблизко, и надалече. Стандарта за близка дистанция, световният стандарт е на тестовете около 30-40 см. Ето, това е на Хоя зрителен рефракционен тест за близко. Принципно това е стандарта, на който очните специалисти се спират и изписват очилата за близко. Да, но забележете, това е 35-40 см, казахме, а монитора вече отива на около 50-70 см. Също един стандарт, който при някои профилактични прегледи ни карат да преизчисляваме дистанцията от тази 35-40 см, да преизчислиме диоптъра за дистанцията за монитора. Да, правилно са се ориентирали някои хора, че това е различен диоптър. Понякога тук говорим за разлика от половин диоптър. Половин диоптър има хора, които го пренебрегват. За да се получи всичко както трябва, или трябва очилата, които ще се направят за тези всичките дистанции, да бъдат конкретно съобразени с това, или вече другия вариант е да се направи някакъв компромис с някакъв по-слаб диоптър, който аз в никакъв случай не препоръчвам. За мен това е излишно. Живееме в 21 век, така че има толкова модерни оптични средства и оптични продукти, че е нужно единствено да попаднете на точното място, при точните хора, които знаят какво правят, такива като нас, които не изпращат поръчките някой друг да им ги прави, а ги правят те самите. Така че следващата група от хора, които искам също да обърна внимание, са хората също миопи, носещи контактни лещи. Може би 90% от тях не знаят, че има мултифокална корекция. Говориме за това предприятие, което бях сега за втора поредна година, но по принцип ходя и на много други места и ми прави впечатление, че хората масово не знаят за този вариант на корекция, започват да правят едни грешки, слагат очила върху лещите или са подкоригирани с по-ниска корекция за далече, което да им даде до някаква степен добро близко зрение, но и това не е решение. Ако искате да виждате добре и надалече, и наблизко, решението е мултифокални лещи. И там си има тънкости, които специалисти като нас могат да ги решат, така че ще ви очакваме при нас. И последно, видях хора, които въпреки лошото виждане, макар че това често се случва, въпреки лошото виждане, не желаят да си правят очила, не желаят никаква корекция, поради суета, някои други пък поради това, че очите им щяли да станат мързеливи и някакви такива теории, тренират си очите по някаква методология на Нурбеков и не знам си кой. Това е нещо, което е личен избор. Всеки има глава на раменете, всеки може да мисли, някой по-трудно, други по-лесно, но в
крайна сметка ние можем да помогнем само на хората, които ни се доверят. И за това ще завърша с това. Заповядайте при нас, ако искате да не се мъчите, да имате перфектно зрение на всички дистанции и да си решите очните проблеми. Благодаря ви.